Борислав Стойчев следи камерата. Георги Андонов продължава да репликира рефера, но не за това, а за предишното положение. Подаването на Пламен Крумов. Гледаме внимателно. Топката е отклонена с глава към Георги Андонов, който се измъква от Дъсли Милдер. Посегна с лявата ръка Дъсли Милдер срещу Георги Андонов, но според арбитъра този контакт не е достатъчен, за да се маркира най-тежкото наказание в футбола. Нова атака на отбора на Берое. Активизация в последните минути за зелено-белите. Какво ще е решението на съдята сега? Дуспа! Това е дуспа за Берое. Само минута по-рано имаше ситуация в наказателното поле. Сега вече Пламен Илиев ще трябва да спасява положението, а Даниел Димов получава жълт картон от Георги Димитров. 28-та минута. Феновете на Берое са доволни. Антони Здравков гледа с почуда. Даниел Димов се хваща за главата, а ние чакаме повторението. Ето го и него. Подаването към Венцислав Христов. Може би от друга гъл ще се види малко по-добре.